спри да примълчаваш и започни да казваш не, за да си и така пак обичан, за да си и така пак обичана. Примълчаваш някои думи, за да не обидиш съпруга си. Окей, аз сега не искам скандали. Примълчаваш думи, за да не обидиш детето си. Не искам детето да ме помисли за лоша майка или пък да бъда поредният диктатор в къщи. Примълчаваш, за да не засегнеш приятелите си. Примълчаваш, за да не загубиш работата си. Примълчаваш, за да не настъпиш по мазола колегата си. Познато ли ти е? Напълно те разбирам. Примълчаваш, примълчаваш. Правиш един компромис. Правиш втори компромис. Често отстъпваш. Примълчаваш. И забелязваш едно напрежение вътре в теб. Едно безпокойство, което расте и се чудиш откъде идва това напрежение. Ти си като тенжера под налягане. Забелязваш, че често избухваш. Познато ли ти е? Напълно те разбирам. Искаш ли да излезеш от този омагьосан кръг? Искаш ли да изпуснеш парата? Ако това е интересно за теб, остани до края на видеото. И ще ти напомня, и ще ти помоля. Сподели това видео, за да може да достигне до повече хора. Именно тези знания. Да се представя, аз съм Мариана Енева и се явявам като един водач. Един приятел, който ти помага към грижата за ума и тялото. С ефективни техники да успееш да владееш емоциите, чувствата, мислите си. Да можеш да улавяш тези лоши мисли с магическата си пръчка. Лесно е. Лесно е, когато имаш този баланс вътре в теб и да може да постигнеш и баланса. Когато изпълняваш своите роли в семейството, в работата, личното време. И като цяло да имаш един спокоен ден. И тази хармония във всички аспекти на своя живот. И така. Започни и се научи да казваш не. Провокираме едно нещо, което прочетах. Искам да споделя и с теб. Радвам се да прочета стихотворението на Барбара Басет. Стихотворението "Думичката на Анджела". И после нека всеки си вземе нещо ценно. Думичката на Анджела. Когато Анджела беше малка, на 2-3 годинки дете, майка й и татко й я учеха да не казва не. Учеха я, че с всичко, което й казват те, тя трябва да се съгласява. И ако не, я пошляпваха и изпращаха да си ляга. Ето, че Анджела порасна. Образец на възпитание и доброта, не правеше никакви пакости. Никога не даваше воля на яда. Винаги къщовна и грижовна, не се заяждаше, с благ нрав. Каквото кажеше някой от родителите, майка й или баща й, тя винаги смяташе, че е прав. В училище Анджела се учеше отлично. Представяте си. Държеше се напълно, изрядно и прилично.
Учителите казваха колко възпитана била, колко кротка и добра, но как се чувстваше Анджела, така и никой не разбра. Анджела си имаше приятели, които харесваха нейната усмивка. Знаеха, че тя е момиче, което заради теб и на край света прави отбивка. Дори когато се разболееше и трябваше да почива, както си му е реда, ако я помолиха за нещо, тя винаги отвръщаше с да. На 33 Анджела бе съпруга на адвокат. Имаше дом, семейство, живееха в квартал богат. Дъщеричката бе на 4, а синът 9 годишен. Що ме питаха как е, винаги отвръщаше. Добре съм. Но една зимна нощ, малко преди Коледа, докато цялото семейство спеше, с ужасни мисли в главата, тя будна лежеше. Кой знае защо и кой знае как, прииска и се живота си да отнеме. Затова се помоли на който я бе оставил тук. Ако може, да си я вземе. И тогава чу някъде много отвътре едно дълбоко и нежно гласче, което рече само една дума. И думата беше не. От този момент нататък тя си представи достатъчно добре какво трябва да прави. Живота ти зависеше от тази дума. И ето какво близки ти и взеха да чуват. Не, не желая. Не, не съм съгласна. Не, това е работа за теб. Не, от това се дразня. Не, аз исках друго. Не, това не ми се нрави. Не, уморих се, сега съм заета. Не, няма, не ми се прави. Близки ти и се смаяха страшно. Изненадата на всички беше огромна. Но Анджела не бе вече същата. Промяната в погледа бе преломна. Защото от онази предколедна нощ в него липсваше онази кротост и подчинение. Когато ангелчето Анджела да казва не, получи разрешение. Днес тя е най-напред личност, а след това майка, съпруга. Знае къде започва и свършва. Живее свой живот, без да слугува. Има свои дарби и свои амбиции. Има чувства, нужди, стремление. Има собствена сметка в банката и изказва своето мнение. А на децата си казва следното. Добре е, когато сме съгласни един с друг. Но ако не можеш да кажеш не, от теб няма да стане. Това, за което си се появил тук. И понеже ви обичам страшно много и понеже знам, че понякога и аз съм същата, за мен вие си оставате ангелчета, дори когато с не ми обвръщате. Барбара Басет. Започни да казваш не. Опитай. Дори се забавлявай и гледай реакциите отсреща. Гледай реакциите на човека отсреща. Даже между другото, вчера отказах на половинката си да отида на село и казах не, имам работа. Ако имаш и ти тези притеснения и тревоги, окей, ще седнем, ще поговорим една безплатна диагностика и с ефективни медитативни техники ще открием при теб именно блокажите. Коя е твоята болка? Лесно е. Лесно е, защото
става онлайн и по този начин се спестяват дългите кабинетни чакания и дългите кабинетни срещи. Онлайн в позната и приятна за теб обстановка. И да ти напомня, заповядай на нашата отворена среща на 26 февруари. Ще чуеш как да се пребориш именно с безпокойството. А ти знаеш ли откъде идва всъщност твоето безпокойство и твоите тревоги? Знаеш ли до какво води дългото и продължително безпокойство? Ела на нашата среща и да, последвай линка и заповядай в нашата безплатна Facebook група, специално създадена именно за този вебинар. Да, на 26 февруари. И така. Весел ден от мен. И не забрави думичката на Анджела. Опитай. Забавлявай се. Чао! Весел ден и до скоро!